танцисти, ще всички. Скъпи зрители, колеги, март месец малко хладничко в момента, ма да не се оплакваме, защото най-студената година в България е била 1929, която зимата е продължила много дълго и температурите са били средните минус 25. Не средните, около минус 25 са били температурите, като е замръзнало дори крайбрежието на Черно море. Ами цялата зима е продължила дълго и е била най-студената отчетена до момента. Ето крайбрежието на морето ни е замръзнало. Но и сега, колкото и да казвам, че сега не можем да се оплачим, на Черни връх, юка 229 метра, си е доста студено. 290. Те само ги сменят. Така, не ги сменят толкова си една и е много-много студено, но има ентусиасти, към които се прикачи нашия Станислав, които всяка седмица почти голи като него катерят, почти голи катерят Черни връх. Е, Божила сега ще ни разкаже за тях. Тия студове. Планината може да срещнете всякакви хора, а законите й повеляват да ги поздравите с добър ден. Но какво бихте казали на тях, срещайки ги на Витоша, която те изкачват всеки уикенд от изминаващата вече зима, този вид. Организираме се и се качваме и предизвикваме себе си. Хората обикновено се радват. Те са вдъхновени, защото в смисъл не е естествено на минус 10 или на 0 да видиш човек, който е гол. Много ми харесват. Здрави хора, нека. Малко са голи. Може. Ими така им понася. Дами под 30 години, които ни видят, забиват поглед в земята. Леко скромно, дамите над 30 ни се радват искрено. Здрав дух, здраво тяло. Здравейте. Нищо друго не мога да кажа. Браво. И мисля, че това е въпрос на каляване. Всеки може. Вие бихте осмелили в този вид на Витоша? О, не, не. Повече от 3 години не съм слагал повече от бански. Сега в случая за пред телевизията съм по къси панталони. Какво усещаш в момента? Ами, какво усещам? Усещам наслада. Няма студено време, има бавна скорост. Колкото е по-студено, трябва да си толкова по-бърз. Сава, Георги, Александър и Павката са различен вид планинари, които няма да ни се разсърдят, ако ги наречем по-скоро планинари-нудисти, защото от една година насам, за радост на едни и за смразяващ ужас на други, те избират да се каляват по този начин. Вие всеки уикенд са катерите до Черни връх, горе. Може да кажем, че в момента снимаме на сравнително хубаво време, но горе въобще не е така. Вие се връщате оттам, нали така? Днеска горе не беше така. 100 и нещо километра в час вятър, мъгла, навявания, но трябва да се калявам. Имаме колеги и приятели, които са горе на Черни връх, които ги срещаме всяка събота и неделя, когато се качваме ние. Те имат всеки ден изкачване. Ние го правим веднъж седмицата, което значи 52 пъти в годината. Път ли сте голи? 99% от пътите, които се качваме, сме голи. Да. Най-ниската температура, на която сте се качвали в този вид? Минус 17. Бруталното беше на минус 10 на 110 км в час и се усеща като минус 30. Всичко е в главата. Решиш ли да направиш нещо, преодолееш ли тази бариера, която ти е в главата, всичко се случва. В смисъл, тялото, човешкото тяло има безгранични възможности. Преди два дена ме изписах от болница и имам автоимунно заболяване. Ето това е от табуката белега, но това не ми пречи и се чувствам много добре и когато се върна, победата над себе си е много голяма. Всъщност всичко е в главата. Ако успеете да си изчистите главата, студа не пречи по никакъв начин. Началото може да се започне, може да се практикуват и студени душове, бледени вани, малко по малко поетапно да се почва. Със сигурност не се почва от минус 10. Трябва да се почва по малко. Обикновено се почва лятото, есента, зимата и така нататък по малко, поетапно, нали? Не се почва от раз. Всеки може да го направи.
И сега в момента тук сме мъже, но между нас има и жени. Има жени. Как да ви попитам, има ли има голи жени сред вас? Еми, чисто тя в този вид голи жени няма, но примерно жена по бюстие има, нали? По бюстие има. Тук има една девойка Ани, която ни е приятелка. Има тук, има девойки на 80 години, които се качват. Разбирате ли, което е достойно за уважение. А в основата на всичко стои техният вдъхновител Венци Врагов, който е един от най-честите и любими на всички посетители на Витоша. И от цели 10 години нарича този вид каляване идеалната хигиена за човешкото тяло. Качвал ли си се на Витоша облечен някога? На времето съм се качвал. Сега само в този вид? Сега само по бански, да. Докато още, нали, не е забранено краденето на витамин D или пък да е обложено с данък, се възползвам от това. Даже съм виждал черно-бели снимки на туристи на Витоша и в България, които са, бих казал, почти нудисти, така както са туристи. И това е било на времето, и туризма, и закаляването. Те са част. Просто се загубиха в един момент. И ако за някого подобно мислене би било странно, за всичко това стои една много по-дълбока идея. Като част от клуба по изкуства и спорт Дунавска, основната цел на Венци е да възпитава у хората уважение към природата чрез различни спортни активности. Една от които е каузата Черни връх 100, набираща все повече последователи във Фейсбук. Има едно предизвикателство да се качат 100 пъти или да бъдат първи в месеца в случая, или нали, в годината колко пъти са се качили. Много хора миналата година се качиха, доста хора се качиха над 100 пъти. 7-8 човека се качиха над 100 пъти. Георги Стефанов, който е във възрастта до 65 години, се качи 160 пъти. Биляна Петрова от жените, която се качи 152 пъти. В същото време много интересно обаче, че имаме двама човека, които са над 70 години. Жоро Пантев, който е на 75, се качи 102 пъти. И Сергей Добрянов, който не мога да не го спомена, тъй като той се качва всеки ден вече в продължение на може би година и 2-3 месеца. Всеки ден до Черни връх. Ден се качва до Черни връх и е на 70 години. Изобщо не е задължително хората да се качват в този вид, нали, полуголи. Абсолютно, всеки трябва да намери начин, не е задължително и да бъде на Черни връх или да бъде в планината. Важен е контакта с природата, за да се научим да я ценим, и възпитателния елемент, разбира се, защото в днешно време повечето проблеми, всъщност, които имаме в обществото, ние искаме да ги решим с някакви ограничения, с забрани, с заповеди, с какво ли не. А истината е, че без възпитание нищо не става. Природата е напълно, т.е. тя е много гостоприемна към нас. Стига да се научим да я уважаваме и да я ценим, когато сме сред природата. Т.е. трябва да се съобразим, защото тя е много по-силна от нас. Ние не можем по никакъв начин да бъдем над нея. И ако я уважаваме, ценим и се съобразяваме с нея, всеки контакт с природата е напълно безопасен. Има ли хора, които казват, ти не си добре, как може, това е толкова опасно? Сигурно. Сигурно, обаче за мен е опасно, да речем, да се кача с дрехи, да си изпота тениската на мен и да остана с тази мокра тениска върху мен. Ние трябва да познаваме себе си и трябва да дадем възможност за адаптация на организма си, даже човек е да облечен. Ако никога или ако в ежедневието си той не се движи, идвайки тук да направи ни 10 км, той може да бъде много изморен, много изтощен, да има мускулна треска, нали, и всички тия неща, които да го накарат това да не му хареса и да не се почувства приятно. Така че всичко трябва да става поетапно. Много е важно да кажем, не правете това сами. Нали така? Или вкъщи. Вкъщи редовно си го правя. Чакай, стана студено, като ги гледам. Нямат ли баби тези хора? Моята баба не изляза по потник, ми се кара гол на Витоша. Едно родопско дяло да им даде. Аз се впечатлих от ентусиазма на тези хора и това е абсолютно доказателство, че не бива да рубуваме на кишета. Смисъл, че трябва да се увиеш, увъртолиш и така да тръгнеш да се катериш. Ето и те са много здрави хора. Така, да, ма добре, че Божилчето беше облечено. Тя добре, че беше облечено, да ми... но мен ме впечатли, че развяват знаме свобода или смърт.
Има някаква връзка между голото изкачване и патриотизма. Ама те по някакъв начин се връщат към някакви човешки корени, защото аз колкото знам, древните гърци са тренирали голи и всъщност думата гимнастика на древногръцки означава да тренираш гол, което обаче ние като мъже намирам известни минуси в бягането и по-енергичните спортове. Така аз обичам да си имам гащи. И пробва и по другия начин. На мен ми е трудно да повярвам, че има жена от тази група. Отиваш в парка на лостовете, събличаш се, слагаш на количката на детето дрехите и започваш. И гол! И после социалните, дай тази София насам в Норвегия да ходи. Вижда се, че когато сме понякога прекалено облечени, разглезваме тялото си, то почва да става по-податливо на някакви външни неща. Ето, на тях не са им настинали яйчниците, дето постоянно викат завивай кръста. Не, си няма такива дари. Защото това си за мен е някакъв вид смелост, но поздравление. Респект,